За Моника Белучи, зарадвай ми сърцето, моля. Чакай малко, не Моника Белучи. Нека да започнем с една друга страхотна, прекрасна жена. Гала, Гала, аз наистина много те харесвам. Мисля, че си много готина и не го казвам, защото искам повишение и по-голяма заплата. Защото, както разбрахме, ако имам по-голяма заплата, ще започна да взимам наркотици. Искам защо да ти... ми сложи този... Не съм аз, не съм аз. Искам да кажа, че много... вдъхновяваш много хора и един от най-вдъхновените днес е направил това произведение на изкуството. Това е нещо фантастично и страхотно. Аз на твое място щях да си го сложа на wallpaper. Няма значение. Просто... Виждам, че трябва и да пием. Да. Трябва. Да. Налага се. Продължаваме с следващата прекрасна жена. Става дума за Моника Белучи. Вчера си говорихме, стана дума между другото за Моника Белучи. И вижте как със силата на мисълта аз я извиках и тя си качи в Инстаграм една снимка, в която споделя, че вчера се е разхождала на модното ревю на Dolce & Gabbana по време на седмицата на модата. Можеш ли да кажеш това нещо? Не знам. Няма значение, да. Та, била е заедно с Ева Херцигова, с Изабела Руселини, както и Мей Мъск, която е 70 годишната майка на Елън Мъск, са се разхождали по това на този подиум. Тя си е 70-70, нали? Да, за нея колкото да кажа. Моника Белучи, например, е на 53 години и има две деца, да, с Венсан Касел. Много, много, много симпатична, фантастична актриса, която беше по-активна във времето, когато много повече ми харесваха какви филми се правеха. Не тогава, аз като бях до година и аз ще бъда красив, щом тя на 53 е така. Да, да, да. Искам да ви кажа обаче, че тази новина може и да е попадала на хората, но в социалните мрежи, когато вчера разглеждах какво се случва, много, много, много повече се говореше за една друга млада дама, която е дефилирала, направила дебютът си на модният подиум и това е 5-годишната Northwest. Знаете ли коя е Northwest, дами и господа? Не. Това е дъщерята на Ким Кардашиан и Kanye West. Която също, да, много повече се говореше за нея, отколкото и другите се казваха някакви посоки, нали? Northwest, Saint West, Чикаго, да, и така, да, нататък. Да. Да. Но преди да съм ви... Да, детенцето наистина е много сладко, честито и страхотно. Просто ми направи впечатление колко много повече се говореше за нея, отколкото за Моника Белучи, майката на Елън Мъск, Ева Херцигова и така нататък. Всичко преди да съм ви... Криси, виждаш ли? Обърка се всичко в този свят. И това може да бъде скандално, Криси. Напълно скандално. А не само Илян да говори за голутин. Да. Да, преди да съм ви убила още мозъчни клетки, споменавайки Ким Кардашиан, нали, нищо лично за към феновете и така нататък, извинявам се наистина, но ще ви поговоря за Мишел Обама. Седите ли си понякога да си мислите какво ли прави Мишел Обама? Ако го правите, аз сега ще ви кажа. Мишел Обама, освен че обикаля с лодка с Опра Уинфри, освен че пише книга, скоро ще излезе нейната книга Да бъдеш... Живот на първата... А? Не да бъдеш жестена. Да, Мишел Обама подготвя турне в 13 американски града, на което ще представя книгата си, различни благотворителни дейности и на всичкото отгоре вчера е оженила млада двойка. Това прави Мишел Обама, ако се чудите какво... Чудехме се малко да ти кажа. Чувала ли си тази теория на група от Ихтиман, че тя всъщност е мъж? Не. Не, то имаше за... Да, имаше едни... Не знам дали беше от Ихтиман, но имаше едни такива... Абе, изглежда впечатляващо. Да. Малко да отиде при Серена Уилямс. Чак такава тежка категория. Не смятам, че, но да, вчера едно младо семейство се похвалило със снимки, че именно тя ги е оженила. Те, естествено, не са случайна двойка. Булката е дъщеря на заместник кмета на Чикаго. Така че това е. Тя случайни двойки явно не жени. Да, и ще имам да си гледа работата, ми казват. Слушалката не го казвам. Да си гледа работа. Ихтиман да си гледали работа. Да. Така, следващото нещо отново е свързано с една страхотна дама, която и тя е много дейна, всички са толкова дейни, направо аз се чувствам много зле, че всеки ден след предаването лягам да спя 2 часа. Става дума за певицата Риана, която какво ли не прави от гримове, дрехи, бельо и така нататък. Сега вече, както знаете, не знам дали знаете, но тя от Барбадос няма да пее. Няма да репетира, тя си пее по принцип. Пословник.
тя ще не посланник, ами... Да, нещо като посланник в Барбадоското правителство са намерили позиция и тя ще се грижи за разпространяване на информация за страната, ще подпомага по някакъв начин. Не съм много сигурна, още не са ги уточнили тези неща. Здравеопазване... Тя беше от Барбадос, нали? Тя от Барбадос, да. Тя е от столицата Бриджтаун, мисля, че се казва. Добре, че погледнах преди това, че иначе нямаше никакъв начин да знам. Мисля, че беше така. Да. Така, даже има в Бриджтаун, ако не бъркам. Стане някакъв такъв подобен в България. Посланник ли? Ами може и да стане. Кой да стане? Та в столицата има улица, улицата, на която тя е пораснала, се е преименували на Риана Драйв. Искам в квартал Лозенец поне една улица да се казва улица Банда. Може ли? Тук ще се караме. Само една улица. Само една. Нека да има и улица Патрашкова, но и една Банда. И улица Гала, да. Но край. Превзехме София, всеки си иска да си има някаква... Ако Лозенец кръстат улица Илян Любомиров, тя ще е много задръстена. Така че по-добре да не стигаме до там. Лозенец, о, ужас, той е квартал. Всички пъс събрахте в този Лозенец. Добре, че аз съм си в Борово. Поздравявам всички в Борово. Айде, чао, до утре в 9:30. Чао, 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 чао.